Госпожо, как се казвате? Казвам се Нели Славчева Генова, от село Малчика съм. Кога ви преглеждах? Преглеждахте ме октомври 2006 година. Като ви прегледах, ви казах, че сте си удрали главата. Да, но тогава не се сетих. След това се сетих, че като дете на парзалката съм се блъскала в стълб. Тогава се сети, Да, след това. после се сетих. После се сети. На една твоя приятелка дадох билки за камъни в жлъчката. Да, тя ги пи и на третия ден изкара, даже ги носи при нас в градината на работното място и ги показва камъните. Видяхте ги? Да, видяхме ги всички. Да. Значи може да се изкарват камъни без операция. Могат, да, дори тя обясни, че стават меки като желе, Точно лесно така. се изкарват, Така. безболезнено. Имаше проблеми с костите. Да, Тук горе ябълките те боляха двете. да. Дадохте едни капсулки за костите. Да. Как са сега костите? Ами като пия билките не ме болят. Не те болят. Не ме Става. болят. Да. Тазобедрената става тук вече. Тазобедрената не. Не те боли. Да. Костите бавно се лекуват, още ще ги попиеш, но резултата го има. Да, резултатът е на лице и трябва упоритост. Много ти благодаря.